Идеята за паметника идва от книгата за дядо Добри, издадена след смъртта му. От страниците и хората, които и иначе се възхищават на мъжа от Байлово, разбират, че делото му не само трябва да се помни, но и да се продължи. Нашата първа среща беше през 2014 година началото в двора на църквата в Байлово, където отидох, посетих го и си говорихме близо един час. Хващайки ме за ръката, той ми говореше едни топли, сърдечни слова, които така ме докоснаха, за да се стигне до този момент, в който стоим един срещу друг и аз говоря за книгата, посветена на този свят човек. Дядо Добри беше канонизиран още приживе не от нас, журналистите, а именно от хората, от народа, като светецът от Байлово. И наистина той ни остави едно невероятно завещание в чисто духовен план. Дядо Добри е събирателен образ на доброто в България. Затова и бъдещия монумент няма да бъде монумент единствено на дядо Добри, а ще бъде монумент на доброто като цяло. А в отворената само от ден сметка за набиране на средства вече има дарени над 1000 лева. Планира се монументът да е до храма, с който се свързва дядо Добри, Александър Невски, а в изграждането му да участват деца. Със сигурност нашата визия, моята и на колегите ни е, този паметник да бъде в цял ръст. Дали ще бъде прав, дали ще бъде сегнал, това е въпрос на визия на твореца, на автора. За нас той вече е реалност. А осъществяването му е само въпрос на време. Вече сме провели, разбира се, и разговори да увлечем в реализирането на паметника децата от единствената на Балканите и едва втора в Европа професионална гимназия, средно училище по каменно обработване в село Кунино. Вероятно през септември ще стартираме една национална кампания, конкурс за рисунка на тема Дядо Добри, символ на доброто. Предложението да има паметник на доброто е внесено в Столична община. Авторите вярват, че примерът на най-големия дарител на Александър Невски, запомнен просто като прегърбен старец с ръка протегната от сенките, за да измоли дарение за църквата, ще бъде съхранен за поколенията.